Митко Маринов е горд, че е ром и че е успял да реализира себе си в музиката, която е неговия живот. Днес той е наш специален гост. Това ли е скъпоценният акордеон? Чувал съм, че е най-скъпия в България, вярно ли? Най-скъпия, може би има и по-скъпия, ама в България единственият екземпляр, който струва $4000. Аз си платих 100 пъти. Върнал си е парите. Върнал си четирикратно парите, така че сега ми е единственият акордеон, който свира с удоволствие и 10 часа да свира няма да се изморя. Къде свириш? Разкажи ни, къде обиколи този акордеон заедно с теб? Този акордеон почти по цяла Европа бях. Израел, Тунис, Гърция, Швейцария, Холандия, Германия, когато беше ГФР, Франция, Турция, Гърция, Кипър също. Морските държави. Навсякъде съм бил по Европа. Може би само... Къде не съм бил? Япония, Америка. Сега чакам за Америка. На 14 февруари ще заминаваме. Ако е рекъл Господ, чакаме и присадието да подпишем. Ти свириш в кораби, по корабите, нали така? По корабите, да. И по заведения съм бил. Повечето по заведения, ама за първ път сега този сезон бях по корабите 7 месеца. Тръгваме от Хайфа, пристигаме на другия ден в Алания, Турция. На следващия ден сме в Гърция, в Родос. На четвъртия ден сме в Лимасол, Кипър. Или Лимасол, или Ларнака. Когато падал Лимасол. Мислиш ли, че имаш късмет? Мисля, че да. Защото от малък просто това ми беше желание, мерак, дето се казва с по-проста дума, мерак. Желаях да свиря акордеон и казах един ден, викам, тато, защо не ми купиш акордеон? Искаш да ти купа акордеон? Викам, да. Ще ти купа. И татко ми отива, ми купува, идва и отдалече, като го виждам, аз ще ми нося акордеона, се зарадвах и стичах да го посрещна. Бог да прости моя тато. Така станах музикант. И учих музика при Кали Петровски, арменец, един преподавател, който е един от най-добрите, може би, в София. Той ме научи на много тънкости в занаята и беше горд с мене. Той ме научи мене, Трайчо Синапов също ме учил той. Кирчо един също. При него кой е свирил, е станал музикант.
съм, не се крия, никъде не съм... Намираш ли нещо общо между това, както се отнася чужденците към нас, ние пък мнозинството, българите, да се отнасят така към ромите? Има нещо сходно? Нещо сходно, както примерно, да кажем, в Кипър. Примерно, един пример. В Кипър навсякъде по света има роми. Но единствено в България, за мен, най-добре се котират ромите, най-добре се посрещат. Въпреки че има малко... Искаш да кажеш, че българите са толерантни, мнозинството е толерантни. По-толерантни са, разбира се. А в другите държави са Никъде по света няма... За мен е така. Моите виждания са такива... Какво си видял? Защо си направил този извод? Защото, как да ви го кажа, аз съм имал и пряк контакт с наши роми и в Русия, и в Германия. Те са предимно югославски роми в Германия работят. Виждам отношението им, както тук в България най-добре се отнасят. Може би всеки да говори, но моето мнение, моето виждане е така. Така го разбирам, така го виждам. Сега не знам другите хора как ще реагират. Аз никъде не съм се крил, че съм ром. Винаги, даже и националната телевизия, и Канал 2 и т.н. всеки знае, че съм ром. А защо трябва да се криеш? Защо въобще използваш това изречение? Не се крие сега. Защо да се криеш? Нещо срамно? Има хора, които се крият. Например, имаме учители, имаме лекари, имаме професори, имаме и депутати, бивши и настоящи. Знаеме ги, че са роми и се крият. Това не знам от какво се крият. Винаги един човек, нацията си не може да се крие. Род и родина не се избира. Това бе.